Продължавам. Тук всички правят реклами. Ние няма да го правим. Ние сме Явор, българската мебелна марка. Ние не обичаме да правим реклама. Обичаме да правим мебели. Сега с удължена 10-годишна гаранция на мебели за спалнята и 20% отстъпки на секси, маси и столове всеки уикенд. Добро качество и добри отстъпки. Какво повече? Явор. Много хубави мебели. Но... И цена. Затова избрах фирма Плочките. Фирма Плочки. 6 септември 6 на гора Суровец. Има и тук от фирма Плочките. Новото изкусително предложение на звездите. Горещото от 13 дания на компилацията за познавачи на хитове. Folk Collection. Фирма за хора с слаби сърца.